السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В тази епоха в света навсякъде има раздор и разногласие. Всякъде има раздор по името на религия и на другите места за материалните сили и да показва, че са по-силни. Има раздор на другите места за бедността и срещу това има богати, там има раздор и някъде политиците партии да имат власт, те правят раздор. На другите места за малки неща има разногласия и кафки и на другите места хора не изпълняват правата на другите и има кафки и се карат помежду си. И на другите места да показва, че са по-хубав народ, затова те правят раздор. И на другите места да вземат своето право и използвайки непозволените неща, те правят раздор. Това означава, че с всичките начини света е изградена в раздор и разногласие. Нито един беден човек е защитен от това, спасен от това, и нито богат. Нито развитите държави са спасени и нито онези държави, които нямат развитие, те имат защита от това. Това означава, че човек, който себе си в тази епоха, мисля, че той има много развитие, той мисли, че това знание, това епоха е за светлина, за знание и развитие, но те в истина са в тъмнина. Забравяйки своя Бог, те търсят само светски неща и правейки това светските неща своя Бог, той продължава към раздор и той е много близо, където ще бъде унищожен. В такава положение не мусулманския свети, не мусулмански държави, ако те не се обръщат към Бога, това може да мислим. Защото в техния те нямат стабилна религия, да им напътства някой към пътя на Бога и тяхната религия не им дава решение за това.
Но се очудваме за положението на мусулманите, пари, които те имат една съвършена книга в истинското си положение и с това Бог, както той обещал в тази епоха, той изпрати епохата на имама, който заради разногласие на ходите помежду си в тълкуването на Корана или в религията, те, които имаха разногласия и неправилните неща, то е неговата работа беше да поправи тези неща и мусулманите да не слушаха думите на този пратеник на Бога и да идват към тази дума, която ще им даде мир и решава техните проблеми. И повечето мусулмани сега имат, мусулманите вървят след онези ходи, които правят раздор. И вървайки след тях, те не могат да слушат думите на онзи човек, който е дошъл по името на Бога. Бог изпрати да свършат разногласия и раздор от този свет и да има братство и да хора да разбират своя Бог. Бог е направил една система, но мусулманите не са готови да се обръщат към това. И за това, че мусулманския свят най-повече сега има кафги, раздор и разногласия, като религия и светските водачи им докарват в повече тъмнина. И живеейки в една държава, те са жадни за кръвта на един на друг. И използвайки тези неща, другите държави, особено не мусулманските държави, те прекарват така, правят така, че мусулманите да се карат помежду си, им продават оръжия и нещата за армия. Това е много голямо нещо. Това положението, където ние за себе си, онези, които вярват в обещания Масия алейхиссалату вассалам, и за другите мусулмани, които не вярват, за тях да се обръщаме към молитвите. Там също ние има нужда за това, да се обръщаме внимание към това, да поправим положението си така и за духовността да правим така, както обещания Масия алейхиссалату вассалам иска от нас. Защото ако нашето действително положение не е така, както той искал, тогава може би ще стане така, че ние също ще станем от тази група, която има раздор и разногласия. Обещания Масия алейхиссалату вассалам постоянно и много пъти той посвети на членовете на своя джамаат, че вашето състояние как да стане след бейт. Затова, че вие какви начини трябва да използвате или трябва да вършите. Няколко думи от обещания Масия алейхиссалату вассалам ще ви представя, които с нашето внимание се обръщат към това, че за това ние трябва да слушаме внимателно, а да не мислим, че преди много пъти слушахме тези неща или четохме. И слушайки и четейки, хората забравят. Постоянно и както с различните начини обещания Масия алейхиссалату вассалам разказал тези неща. И в години той разказал в различни събрания. Той посъвети на джамата да поправят състоянието си. Това показва,
че той имаше болка за своята джамат. Да не стане, че те да забравят селта си и правейки бед, те да нямат да вървят към тъмнина и да нямат разногласия. На едно място той каза, че важно е за нашия джамат, че в такава лошо време, когато навсякъде има тъмнина и хората не се обръщат към Бога и не се обръщат към религия, нашия джамат трябва да има страх от Бога. Хората са такиви, те не уважават законите на Бога, те не изпълняват правата на другите. Нито не знаят за какви права те имат и да изпълняват правата на другите. Нито те изпълняват тези неща, които Бог посвети на тях или които пророците казаха на тях. Те само се обръщат към материалните неща. Ако малко вреда има в светския неща, те изоставят религията си и не изпълняват законите на Бога, както тези всичките неща, да имат жалби към един срещу един друг. Ние гледаме тези неща в тях. Заради алчността те отнасят към един друг. За лошите желания те нямат кураж и малко нещо става и те избухват от половините си и те са далече, те не знаят какво. Те не вършат грехове само заради това, че имат страх да нямат наказание. Но когато имат малко сила и има възможността да вършат грех, веднага те вършат. Той каза, че в нашата епоха всякъде трябва да гледате, същото ще знаете, че нямат истинския страх от Бога и няма истинска вяра. Но че Бог желае това, че те да не унищожава техния страх от Бога, когато той гледа, че реколта ще има вреда, тогава той дава другата реколта. Това означава тук, че ако една генерация, че един народ ще бъде унищожена, тогава Бог създава новия народ. И така той върши. И това откровение има в Корана, както Бог каза: инна нахну назална зикра инна лаху лахафизун. Че ние наистина напуснахме долу този Коран и ние ще защитаваме на него. Много голямия част има от традициите на пророка и има други благослови, но в сърцата няма вяра и те не вършат добрини. Бог на мен за това е изпратил, че да имат тези неща отново в народа, когато Бог гледа, че полето е празно. Тогава Бог не е харесвал, че това поле да остане поле. Ако има грехове, това Бог е желал. Това беше че той е повелител, че той да изпълни това поле с добрите хора. Такива хора да създава, който отново да уважават на религия над светските неща, да разпространяват религия и да изпълняват религия и да посветват на другите за религия. Той каза, че Бог не е харесал, че това поле да стане празно и хората да станат далеч. Затова срещу това Бог сега иска да създава новия народ и затова е нашия проповед, че ние затова проповядваме, че хората имат страх от Бога. Един Хамади, който прави истинския бед, тогава той стане жив вярващ
Иначе няма полза от това. Дали това новия народ, че само с устата ще казва, че ние сме новия народ, така ще станат? Не, няма да стане така. Затова те трябва да вършат добрини и да имат страх от Бога. Тогава ние ще ставаме този новия народ, който ще разбира истината за исляма. Тогава ние ще станем този народ, който ще получава благословието на Бога. Тогава ние ще изпълняваме целта, договора за бейт. Какво е истинския ислям? Как ще получаваме това? Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че ислям че означава, че подчиняваме всичките закони на Бога. И накратко да подчиняваме на Бога и съвършено да подчиняваме на Бога. Мусулманин е онзи, който цялото същество представи пред Бога, изоставяйки всичките желания или благодати. Само той търси, че Бог да стане доволен от него. Че мусулманин е онзи, който цялото си същество да прави така, че да получава благодат на Бога и да представи себе си при Бога. И с вярата си, с делата си, неговия цел да стане, че Бог да се радва от него. И всичките добрини и добрите дела, които той върши, той да върши с не от сърцето, но трябва да върши добрини от сърцето си. И ако подчинявате заповедите на Бога, а не това, че това е един много голямо нещо над нашите рамене, но за всяка добрина да има вкус, човек да се сеща този вкус в добрините, с сърцето да върши добрини. И всичките проблеми да превърне в мир. Истинския мусулманин, той каза, истинския мусулманин, той обича своя Бог, казвайки това и вярвайки това, че той е мой любим Бог, който е създал на мен. Затова той представи главата си пред него. Истинския мусулманин ще казваме него, че няма спокойствие за теб и нито вкус за теб. Тогава той няма никога ще изостави своя Бог. Това е обичта с Бога, изоставяйки желанията си, а не заради някаква благите неща, а да не за рая да получава, а не за страхувайки от ада. Но този обич трябва да стане само заради Бога. Ако няма нищо, тогава пак ще обича на своя Бог. Защото служене пред Него и връзка с Бога и подчиняване на Бога, това не е заради наказание или награда. Това е заради това, че той мисли, че неговото същество е така, че той да познава своя Бог и да подчинява заповедите на Бога. И той няма желание и цел в себе си. Затова той заради тези сили, които Бог му е дал, който харчи тези сили заради Бога, тогава той гледа лицето на своя любим Бог навсякъде. Когато изоставяйки всичките неща, когато ще правите връзка с Бога, тогава ще гледате лицето на Бога. Тогава ще има истинската връзка с Него. Защото той няма своите желания. Той търси само желанието на своя Бог. В любовта на Бога, разказвайки своето състояние, той каза,
че неговото положение какво е. Той каза, аз казвам, че ако ще дадете доверие на мен за това, че заради да обичам на Бога, че да починявам на своя Бога и ще има много строго наказание. Аз кълня се в името на Бога, че моят природа е така, че всичките тези проблеми ще претърпя с много обич и с много търпение. Въпреки това доверие, че да ми казва, че има наказание на мен. Но аз няма да излизам от границите на Бога. Винаги ще подчинявам на своя Бог. Той каза, един истинския мусулманин не излиза от заповедите на Бога. Той мисли така, той ще има смърт. Въпреки че това не подчинение, той има луксус и много да обещават на него за другите удобства. Той каза, че да стане истинския мусулманин, да има такава природа, че обичта на Бога и неговото подчинение, а няма да от страх от наказание или за благословите. Но това да стане от неговата природа, тогава той ще има този обич, чрез който той ще има една рая за него. И това е истинския рая. Никой човек ще влиза в рая, докато той ще върви по този път. Затова аз, който имате връзка с мен, аз посветвам на вас да вървете по този път, който е истинския път за рая. Затова нашата връзка с Бога и обич, и ние се надяваме обещания Масия алейхиссалату вассалам, който има от нас. Обещания Масия алейхиссалату вассалам обясни това нещо, че съвършено подчинение на заповедите на Бога и да получаваме, че Бог да се радва от нас, това не е лесно нещо. Но това е такава нещо, за което трябва да опитваме с всичките си усилия. Тогава ще изпълняваме, че сме Ахмади. Затова той е казал този въпрос, дали подчинението е лесно нещо. Той каза, онзи човек не прави съвършено подчинение. Той опитнява на джамата. Това не е един заповед. Има много заповеди. Както има много врати за рая, един човек влиза от една врата и другия влиза от другата врата. И така и за ада има много врати. Да не стане така, че да затворите една врата и да от ада и да отворите другата. Той каза, да помнете само да казвате, аз не съм Ахмади, и да подпишете своето име в Ахмадия джамат, няма да станете истински Ахмади, докато той да стане истински ваш. Той каза, да обичате един на друг. Той каза, обичайте един на друг. Да не вземете правата на другите и по пътя на Бога. Да станете любим, че Бог да ви благослови. Освен това няма нищо. Той с ясни думи каза, че да получавате благословите на Бога, съвършена вяра, и трябва да подчинявате заповедите на Бога. Това е пример, както от устата казвате, това е сладко и сладко нещо, няма да устата стане сладка, докато да не ядете сладко нещо. И така и обичта на Бога и единството на Бога, само да казвате от думите няма да даде полза, докато да не вършите добрини. И действията, делата тогава ще бъде правена,
когато изоставяйки светските неща, ще вършите религиозните неща. Той каза, че нашия джамаат иска да Бог да се радва от тях, тогава правете религия над светските неща. Ако искате, че Бог да се радва от вас, тогава се обръщате внимание към религията. Да се обръщате внимание към религията. Той предупреди, че ако вие няма да бъде свързани и няма да преданността, тогава вие лежете в такава положение. Преди враговете да умират, това ще умре, който няма истинската връзка с Бога. Той каза, че Бог никой не може да измами на Бога. И нито няма сила да измами на Бога. Затова вие да имате истинска преданост и самирение. Да правите религия над светски неща, обяснявайки как вие ще получавате това. И последователите как правиха така и как вие да опитвате да вършите тези добрини. Той каза, вижте, има две начини хора, видове хора. Едни са онези, които вярвайки исляма, те само вършат светските неща и бизнеси. И дявола стои винаги над тяхната глава. Това не означава, че бизнес е забранено. Това не означава това. Последователи също вършиха бизнес, но те правиха религията над светските неща. Те вършиха добрини чрез исляма и истинското знание, чрез което те имаха доверие в сърцата си. Затова във всяко поле те не бяха заблудени от дявола. И дявол не можа да ги заблуждава. Те винаги помниха на своя Бог. И нито нещо им спира да вършат добрини. Това означава само това, че онези хора, които само вършат светските неща и служат на материалните неща, такива хора напада дявола на тях. И онези са другия вид, които имат желание да има развитие за религия. Това е тази група, която е групата на Бога, който има победа над дявола и неговата армия. И бизнес и парите, това е един бизнес, че когато ще имате да правите религия над светски неща, това също е бизнес. Дали да ви казвам за един такава търговия, който ще ви пази от наказанието на Бога. Това е търговията за религия, който ще ви пази от много строго наказание. Аз също в думите на Бога ви казвам, че той каза, аз се надявам за тях, който винаги има желание за развитието на религия, който няма желание за това, за тях имам страх, че дявол да не пада на тях. Те постоянно не вършат добрини. Тогава религията няма да стане на светски неща. Човек тогава не се обръща към религията си и затова бавно той отива към дявола. Затова никога няма да оставяте религиозните неща. Тези неща, които не разбирате, трябва да питате, да имате знание. Това не е забранено да питате. И ако някой не починява, тогава, че трябва да питате и за добрините, за добрите дела, ако той има да върши добри дела, тогава той трябва да пита въпроси, който иска знание за религия. Това означава онзи, който търси
развитие в религия, той трябва да рецитира Корана с внимателно. Където не разбира, там трябва да пита. Ако самия не мога да решава, тогава трябва да пита другите. Коран Карим е една океан за религия. И там има много скъпоценни неща. На едно място, разказвайки важността да има страх от Бога, обещания Месия алейхиссалату вассалам каза: Бог ми е изпратил за това. Обещания Месия алейхиссалату вассалам за това е дошъл. И е това, че да станем богобоязливи хора, да станем богобоязливи, а не да вземете сабия в своите ръце, да не вземете сабия и да убиете хората, както в сега няколко терористични групи вършат тези неща по името на исляма. Ако искате да разпространявате религия, проповядвате религия, да възпитавате, тогава трябва да имате страх от Бога. Когато ще станете богобоязливи, тогава ще вършите добрини. Да не вземете сабия, това е забранено. Ако ще имате страх, тогава целият свят ще стане с вас. Затова трябва да станете богобоязливи. Хората пият алкохол или който религия имат, който позволява да пият алкохол, те воюват с добрини. Ако Бог на нашия джамат такава възможности дава, че те да воюват с лошития и грехове, това в полето на истината и чистота да имат развитие, това е много голям успех. И няма друго нещо повече от това. Не може да воювате с сабия. Първо трябва да станете богобоязливи, да пречистите себе си. И след това човек може да проповядва на другите. И така ще има развитие. Вижте религиите на света, няма при тях богобоязливи хора. И те само вършат светските неща. Там няма истинския Бог. И те не уважават истинския Бог. Но сега Бог иска, че той да показва себе си и хората да се познава с него. Онези хора, които правиха Бог на светските неща, те не уповават в него. Затова всеки трябва да гледа себе си, че дали той изпълнява правата на Бога, дали когато искаме да изпълняваме правата на Бога, а не вършим само светските неща, да не обръщаме внимание към светските неща. Ако искаме да изпълняваме правата на Бога, тогава трябва да се обръщаме внимание към религия и да изоставим светските неща. И ние трябва да гледаме, че дали уважаваме религия или светските неща са над нашата религия. Дали имаме развитие да станем богобоязливи или не. За имаме развитие в духовността и да имаме връзка с Бога и да трябва да увеличаваме религиозното знание. На едно място той посветва на нас, че да има връзка с главата на религия, като да стане като един учител и студент. Както студент има полза от своя учител, и така и който вярва в пратеника на Бога, той трябва да има връзка с него. Но ако студент има връзка с своя учител, но няма развитие в учението си, тогава няма полза от него. И така е положението на онези. Ако един студент има връзка с учител, но няма развитие в знание и не подчинява на него, тогава няма полза за него. И така и той каза, че има връзка между който вярва в пратика на Бога, че той няма да има полза
докато няма да подчинявате тези неща, които са важни. Той каза, за тогава, имайки такава връзка, да увеличавате знание, религиозното знание, онези, които търси истината, той не може да стои на едно място, иначе дявол, той ще се обръща неговото внимание на друго нещо, както вода, който стои, ако водата стои за малко време, гледаме, че това има мръсотия в тази вода. И така, ако вярващ няма да се обръща към развитие, за развитие, ако ще станете истинските вярващи, тогава ще има развитие. Ако ще стоите на едно място, тогава ще паднете долу, ще отидете долу. Затова истинския вярващ, че той винаги да търси религиозните неща. Нашия пророк Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, няма друг съвършен човек като него, но той е също. Бог учи на него Рабби зидни илма тази молитва. Тогава кой онзи, който уповавайки знанието си да стои на едно място и да мисли, че няма нужда за развитие. Доколко човек ще има развитие в религиозно знание, той ще знае, че сега много неща има нови за него. Няколко неща, като едно дете, той ще гледа, който гледа на нещата, че те са нищожни. Но същите неща, той гледа, че това е светлина за него. Затова, колко е важно, че да променим положението си, да имаме развитие в знание и да подчиняваме религия. Вие, изоставяйки лошития, вярвахте в тази система, изоставяйки другите лошития, вие вярвахте и правихте бейт. И ако няма да имате знание, тогава каква полза ще имате? Това не е полза, че правихте бейт и станахме Ахмади или сме родени Ахмади, докато няма собствено знание, няма да има развитие в собствено знание, тогава няма да има полза, че сме родени Ахмади. Вашата вяра и доверие тогава ще стават по-силни и тогава ще имате съмнение и ще паднете долу, ако нямате доверие в религия. Много хора изоставят религия и затова те правят без за това, че техните роднини са Ахмади. Ако той ще има знание, тогава всичките съмнения ще изчезват от него. И той ще има твърди стъпки. Тогава дявол няма да нападне на него. Както най-първо да внимателно да рецитират Корана, както обещания Масия посвети на нас. И така неговите книги трябва да четем и да увеличаваме религиозното знание, трябва да се обръщаме внимание към това. И така и да имаме връзка с халифа, да опитваме Бог за това, който ни е дал благослови на нас с МТА, чрез това трябва да имаме връзка с него. И всичките програми на халифа да имаме полза от тях. Онези хора, които правят тази връзка силна, много хора имат връзка с МТА, получавам писма от тях, че им става тяхната вяра и доверие по-силна чрез МТА. Затова това е много голям начин, чрез който всеки Ахмади трябва да използва помежду си, да обичат и да разбират болката на един на друг и да изпълняват правата на един на друг, посветвайки обещания Масия алейхи салам каза, че истина изходно нещо това, че вътрешно целият джамат не са равни. Дали цяло жито става едно нещо, ние садим жито, всичките не излизат
Много има такива, които нямат развитие и някои ядат патици и някои ето нямат плод хубаво и онези, които са хубави, които са много хубави, те имат атрибути. Не може някой да унищожава на тях. Този джамаат, който е по името на Бога, той каза, това става като една реколта. Затова трябва да има развитие за това. Ако някой е слаб, някой повече знание има за религия и някой има добрини и заради своите атрибути те имат развитие, трябва да вземат слабите също с тях. Които са добри, те трябва да помагат на слабите. Трябва да стане така, да помогнат на слабите братия и да дадат сила на тях. Това не е хубаво нещо, че има двама братия, едно може да плува, другия не. Това е важността, дължността на първия, че той да помага на другия, че той да не удави. Това е неговото задължение да пази на другия брат. Затова пише в Корана. Таавану алал бирри ва таква, че помагайте един на друг в добрините. Да помогнете на слабите си братия. Ако те са слаби във вярата си и те не вършат добрини, тогава как ще помогнете, че да вие също станете слаби? Не, да помогнете, че ако те имат слаба вяра, ако вие имате силна вяра, тогава пазете тяхната вяра също. Ако те нямат пари, тогава ако може да помогнете с пари, трябва да помогнете. И помогнете, кажете на системата на джамаат, колкото възможността система ще помогне. И така и лекувате болестите. Ако има някой болен, трябва да лекувате. Няма да стане джамаат, докато на слабите не помагат, които имат сили. Затова съкривайте слабости на един на друг. Последователите имаха това учение, че гледайки слабостите на немусулманите, да не отчаивайте. Защото вие също бяхте така. Затова големия трябва да уважава на малкия и с добър начин да те отнася от него. Няма да стане джамаат, докато те ще унищожават един на друг. Когато четирима сядат, те само говорят за слабия си брат. Не може да яде някой на другия. Бог каза това, че когато говорите срещу другите, така е както вие ядете месото на мъртвия си брат. Затова не гледате слабостите, гледате добрините на другите. Това джамаат няма да стане джамаата, който ядат един на друг. Когато четирима сядат, те говорят срещу за своя слаб брат и да разказват неговите слабости и да гледат с унижение на слабите и бедните. Не трябва да стане така. Трябва да има сила в джамата и група и те да станат единни. Чрез това ще има обич и има благослови. Аз гледам за малки неща има разногласия. И резултат това е, че враговете, които гледат дълбоко на нас, за малките неща те публикуват във вестниците, правейки големи. Той каза, и те заблуждават на хората, казват, че ние имаме такива слабости и хората не гледат и не търсят истина. И така те заблуждават. Ако нямат такива вътрешни слабости, тогава другите няма да имат кураж, че такива статии да публикуват и такива новини с такива новини да заблуждават на хора. Защо не става така? Да имат да стане морал по-силна. Това ще стане тогава, когато обич и милост и да прощавате на другите. И на всичките навици, милостта и да скривате слабости на другите, това да стане над
другите неща. Когато гледате слабости на другите, трябва да скривате, а да не разказвате на другите, да изкарвате навън тези слабости. И сега новите традиции има, че сега мъже и жени и разказват слабостите и правят, записват малки неща. За малки неща не трябва да станат такива, чрез които хората да имат омраза към един на друг. За братство, посветвайки, той каза, че нашия джамат няма да има развитие до тогава, че те да имат истинското братство в себе си. Това сила, която е дадена, да той трябва да обича на слабия. Онзи, който е силен, той трябва да обича на слабия. Когато слушам това, че когато гледат слабости на другия, той не отнася с добър начин с него, но с омраза отнася към него. Но трябва това, че да се моли за него, да обича на него и с смирение и добрини да посветва на него. Но гледаме, че те се ядосват. Ако няма прошка и няма милостта такава, и резултат няма да има добър. Няма да стане добър. Бог не иска това. Тези разногласия джамата тогава ще стане, че всеки да има милостта към другия и да скриват слабости на другите. Когато има такава положение, тогава бъдейки единни, те помагат един на друг. И те мислят, че другия като истинския брат. Ако някой човек има син и той върши някои слабости, тогава той скрива неговите слабости. Той посветва на него. Не иска никога, че да публикува неговите неща. Той посветва на своя син. Не разпространява неговите слабости. Той скриват слабости на роднините си. Тогава, когато Бог прави братство, защо? Дали те са правата на Бога? Че всеки близка връзка, че братията не изоставят един на друг. В съветските неща, че аз гледам на Мирза Низамуддин, те бяха роднини на обещания Масия, те бяха врагове на него и бяха далече от религия, че те не се обръщат към религия, но когато има нещо, те са свързани. Понякога човек те учат от животните, че това не е добре да има разногласия. Бог също каза това, че на последователите, че ако ще харчете планини с злато, те няма да получават това братство. Това беше дадено чрез пророк саллалаху алейхи ва саллям на тях. Затова Бог е направил тази система сега. И същата сила той иска ще прави така. Аз имам доверие в Бога, че той е обещал на мен. Че онези хора, които вярват в мен и онези, които не вярват в мен, до страшния съд, те ще имат победа над тях. Те ще имат по-сила, по-силни ще станат от тях. Аз наистина зная, че Бог ще прави един джамат, който ще има победа над другите до страшния съд. Тези дни, които имат много проблеми, те са такива дни, които имат много слаби. И сега в Пакистан срещу ахмадите трябва да гледат тези неща. Че тяхното положение, което е много слабо, и държава, и държавните сили и организация сега повече вършат лошития срещу тях. Те особено трябва да имат промяна в себе си. Той каза, че един човек, всеки човек трябва да се обръща към внимание това, да даде внимание към това, да поправи себе си и да има революция в себе си.
вижте да упражнявате на един на друг и да дадете болка на един на друг и със строг език да дадете болка на другите и да мислите на слабите, че те са унижени. Това не е хубаво. Другите връзки са свършени. Сега Бог направил този нов народ, където богати, бедни, големи, малки, всичките хора са единни. Че бедните трябва да уважават на богатите и богатите това тяхно задължение да помагат на бедните. Да не мислят, че те са малки хора. Те също са братия, но бащите са различни, но вашия духовен баща е един. И вие сте клонки на едно дърво. В той посвети на нас, че ние да четем неговата книга Лодка на Ной, къщия Нух. Той каза, че аз много пъти казах на своя, че да не побавяйте само с бейт, докато не пристигнете до истината, докато няма да има спасение. Човек, който само гледа кора, той няма да получава мозък, плод, докато той да не иска да получава този плод, който има вътре. Ако той не върши добрини, тогава няма да има полза той да вярва в пратника. Когато има рецепта и той да изостави тази рецепта, няма да има полза за него. И така е, както той вземе една рецепта от лекар и да не използва това и казва, че аз нямам лек, това е онзи човек, който е болен, духовно болен човек. Ако няма да върши добрини, няма да има полза. Няма да има полза, защото полза тогава ще има, когато ще вършите, подчинявате заповеди. Трябва да четете книга къщия Нух, Лодка на Ной, и да поправите себе си. Кадафлаха ман закаха, че наистина той има успех, който ще поправи себе си, пречисти себе си. Той каза, че хиляди лоши хора, крадеци, които пият алкохол, те претендират, че те са в народа на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Дали те са такиви, но не са такиви. Той е в неговия народ, който свършено подчинява неговото учение. И къщия Нух трябва да четете в джамата и да правите организация. Той посветва на джамата. И в къщия Нух аз разказах учението си. И всеки човек трябва да знае това учение. Всеки човек трябва и всеки джамат в града, правейки събрания, да четете тази книга. И един човек да чете, и други да слушат. И така да дадете 50,000, те не са достатъчни. Така ще има разпространение за тази книга и джамат ще има единство. За това, където четете и да слушате, да правите система за джамата, и така и в МТА трябва да четете тази книга. Всеки трябва да прави част от това, всеки да чете и да подчинява законите, които са написани. Да не вършим грехове и разказвайки знака на истински Ахмади, той каза, че вашата работа сега така, че да се молите и търсите прошка от Бога и да се молите пред Бога и да пречистите себе си, така да имате сила, че благословите на Бога, на който той е обещал на вас, че Бог много е обещал неща на нас и има много предсказания. Имам доверие, че ще бъдат изпълнени. Че вие да не се гордеете само с това. И всичките раздори, разногласия и гордостта и лошития и грехове и другите лошития и грехове да изоставите и да помнете, че най-накрая ще има успех за онези, които има страх от Бога. Както Бог каза, валакибату лил муттакин, да вършите добрини, че резултат ще има, успех ще има за богобоязливи.
Нека Бог ни даде възможността, че ние да станем истинските Ахмади и да вървим по заповедите на неговите заповеди и да получаваме благословите на Бога и да поправим своите дела и да се обръщаме внимание да увеличаваме знанието, религиозното знание и да изпълняваме правата на хората през тези дни особено. Преди ви казах за Пакистан да се молите и пакистанските Ахмади също трябва да се молят за себе си. Нека Бог да им пази от всякакви лошития. В държава има много раздор заради ходжите. Нека Бог да пази на държава от тях. Обикновено за света трябва да се молите. Много бързо те вървят към война. Русия и Америка те са готови да воюват. И те искат да показват, че те са по-велики от другия. И по името на това, че те искат да помагат на бедните. В истината, по името да помагат на бедните, където са мусулмански държави, те искат да унищожават мусулманските държави. Затова да даде разум на мусулманите, да не вземат помощ от тях, те да решават своите проблеми сами себе си и да дадат правата на народа си и народа да помогне на властта си. И тези терористичните групи, които вършат лошите неща по името на исляма, нека Бог да им наказва и двете групи да имат разум. И най-повече това да вярват в имама на епоха, защото освен това няма друг начин те да имат спасение или те ще бъдат пазени. Нека Бог да им даде разум. И мусулманите да не станат част от тези жестоки неща, като истинско учение на исляма, обич и братство, това учение да разпространяват и да изпълняват да заповедите на Бога. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر